Здравейте, аз съм Реквизик и днес си правя състезание срещу едни мои приятели. За сега аз водя 18 точки съм направил. Преди той беше 26, но нещо му се беше изтрило. Не знам, просто не го прие. Добре, мисля да оставим ако това и да поигра баскетбол. Ако искате да ви добавя в тази група и да се състезавате с нас, в описанието на клипа ще добавя моят Facebook профил, в който иска нека да ми стане приятел и по месенджера да ми напише, че е от YouTube. И сега да видя къде беше баскетбол. Ето го. И тук пак аз водя с 24 точки. Това е доста интересна и заребяваща игра. Yes. И сега почва Косо да мърда. Това не е проблем за мен. Ще поигра отново малко на крачета. Хора, също, ако знаете някое приложение, чрез което да си правя реклами, напишете го в коментарите. И сминах си рекорда. Мисля това да бъде този клип. И чао!